Но в тези дни край този бряг обърнахме нашата камера и към другото, голямото, всенародното усилие – борбата за по-бърз ритъм на машините, за по-ефективното им използване. Производствените мощности на цех за телефонни кабели при кабелния завод Васил Коларов, Бургас са разчетени на 3 или на 4-сменен режим в зависимост от характерът на работата. След приемането на призива, ние поехме обещание в обстановката на 5-дневната работна седмица да привлечеме допълнително работници, студенти и учащи се от нашите висши учебни заведения да работят в съботния ден под наш контрол и наше наблюдение. Ние осигуряваме и битови придобивки на работниците, като детската градина в завода премина на двусменен режим, а заедно с това се образува и работническа кухня. С това нещо се дава условие, защото работниците и служителите да работят по-спокойно в производство. Всеки път студа и зноя да те зове. Тръгвай докато денят още край на твоя път. В пристанище Бургас работят 53 бригади, от които 49 бригади са изпълнили петилетния план и работят за 7-та петилетка. По призива на русенци целият колектив пое допълнително обещание да увеличи производителността на труда на всички механични средства с 2%, да увеличи интензивността на корабите с 2% в сравнение с 1974 година, с което ние ще подпомогнем за изпълнението плана на нашето предприятие. Предприятието обеща и да обработи около 200 000 тона товари, като дар на 11-тия партиен конгрес, ние ще изпълним тишния си план за 2 месеца пресрочно. Ще си кажеш да спокоен с глас, щастлив дори. Младостта ми вечна, щом сърце гори.